Добро утро, хора! Днес не снимам директно от леглото. Вече горе-долу... О, вихето се връзва. Лонката ще си клади тениската. Да, чупи ми фигурките. Това не го заснех, май. Пак. Нищо не съм бутнала, само с опашката си. Ако някой ми... Имам очи, ако някой ми бутне фигурката, ще стане... Аз ще да ги бутна днес. Да. Та в момента часа Никой не. 12:30 оправяме се, тъй като в 1 часа трябва да сме в Мол София. За да може да си купим билети за Шазам, който ще гледаме тази вечер. Шазам! Ще го гледаме тази вечер от 8 часа, така че ще си купим яки места. И да кажем Шазам на звица. Хайде, да. Така че ще учим да си купим билети за якия филм, ще седим да пинем кафенце, да си почиваме там и по-късно не знам какво ще правим, ще го измислим. Между другото, тази сутрин не снимах... Чакай да не последвам, искаш. Ти не искаш... Тази сутрин не снимах, понеже обработвах клипа като цяло и не правихме нищо друго, освен да стоим на лаптопите, така че го сметнах за излишно. Та хора, в момента избираме тоалета на Иляни, как е по-добре, с тази шапка или... С ето тази. С ето тази. Напишете долу в коментарите. Но само мисля, че тази поне... Тази мисля, че повече ти отива. Почертава очите ти. Хубаво, тогава да излезем. Хайде. Това е единствената възможност. Ронка, ако се види къде живееш, не мога да има проблем. Кое? Ако се види къде живееш... Готова за кафе. Моника не е Моника, ако не си изпила сутрешното кафенци. И ще пи, ако не го почина. В момента мязам на бръмбър с тая качулка и с това. Той без качулката. Да, господин красавец. Така е. Чай сега само да му обясня какво стана. Днес да го пишеш на една котка, имаше сини очила, кръгли, една сива котка. Да, она е снимката! Помня, да. Та хора, това, което стана е, че отново си изпуснахме 22-ката заради Илян. Само сега ще ви кажа, що ние излизаме от входа, при което Илян е някакъв... Хора, ние ще се връщаме до квартирата и следователно не си взе очилата за IMAX и трябваше да се връща да вземе очилата и докато се върне и ние изпуснахме 22-ката. Само да кажа, това беше изчислено от всякъде, защото знаех, че после ще дойде след 4 минути. Не, просто Илян е най-неорганизираният човек на света. По-неорганизиран човек от това няма. Учените казват, че най-неорганизираните... Стига това случаите, де ти го казват. Ама това е вярно. Не, че неорганизираните хора са по-интелигентни от останалите и ако не сте организирани, не се притеснявайте, защото означава, че сте по-интелигентни. Това дали си организирани, не те прави А колко имаш на матурата, като си организирана? Това не означава, това не се дължи на това дали съм организирана или не. Шегувам се. Мислям как. Да, виждам. Това не означава, че... Човек мяза на бръмбър. Мене ме ясно. Няма. Нормално лате. Нормално лапи, картонът. Нутела. Може само да опитам, искам. Какво ще казва? Може само това да опитам. Че е в да, нищо. Че кое? Че ни слагат захар в нито едно от кафетата. Не слагат. Не е в тези, не е сладък. И в другите не слагат. Нямат сладки кафета. Имат. Нямат. Тук и билетите за Шазам. За IMAX. И да си ги запалиш. Принципно ще ходим, ние, които сме тук, заедно с Петю. Така че взехме и неговия билет в момента, тъй като него го няма. Сега ще хапаме. Така, ще направя тест на този донат. Не съм го опитвала до сега. Надявам се, че има пълнеж, защото така не е яко. Ако беше... Покажа моето сладко дейли планерче, в което си пише какво да правя през деня, което е от Vixi. Не знам дали го казах в другите влогове, май не са. 6 години е този канал. Да, много е сладичко. Лек апдейт. Няколко часа по-късно ядем KFC, ядем българска кухня. Чакай. Хванах ли те обаче? Да, изпих се. Иу, гнусе! Аз ядох картофки от Макдоналдс, защото обичам картофки. И картофче от Ючо. Сега ги убедих след това да дойдат с мен до Хепи да взема суши, защото много ми се яде суши. Искам ли да ям суши? Вече сме навън.
И отиваме към центъра. И аз ще си взема пица. И съм закачулена. Уръп! Никой те харесва. Не вярно. Много е вкусна. Хора, това кое е? Сега къде сме? Това е кубища. Сега сме в Борисовата. Пекинг. И чилваме. А след малко с Илян сме къде, Нонка? На Huawei Евент. евент. Някакъв евент сме поканени, така че ще отидем. Дени! Да, здравейте, какво става? Хаштаг антилопри, т.е. just have fun, нали? Кев ме кара. Тук сме с Дени от Ама чакай, аз говорих друг. Карай. Тук сме с Дени от... Какво става, хора? Аз съм Дени, а вие сте хаштаг антилопари. Какво А правиш? вие сте хаштаг Just Have Fun, нямат си името на фенчетата. Моника и Илянов. Хора! Ние сме Just Have Fun, Дени и всички. Та хора, ние си вървим и изведнъж попадахме на най-яката стая. Сега ще ви я покажа тук и виждаме бам. Погледнете това. След това виждаме ето глупак там. Просто погледнете колко добре изглежда. О, вече станаха двама глупаци. Прекрасно. Хора, само погледнете. Смисъл, Това ще разцелуваме. Чакайте. Така. И има супер яки неонови светлини. Обожавам неонови. Ето тук супер якото ъгълче. И какво да направим? Разбира се, аркадни игри. So cool. Прави най-добрите снимки на пазара. Все повече и повече ще си говорим за заснемане на снимки и видеа, защото това са последните... Миналата седмица бях на P30 и P30 Pro в Париж и за мен беше мега събитие, наистина. Аз съм голям тек-гик и се чувствах като Дисниленд. Когато си смен, на всичко готов, на всеки проблем. Ох, та хора, в момента малко сме в... така, бързаме, понеже бяхме на този евент на Huawei, който беше супер як. Представяха новия телефон на Huawei. Новия телефон на Huawei представяха Pro 30. Пит. Кой беше? 60. 30. Моника удари 2 чаши вино. Моника удари 2 чаши розе и вече... Това го гледа майка ти. Мамо, не съм удрила розе. Да знаеш. Да. Значи, както да е. Новия Huawei, най-новия телефон. Мана уникална камера, аз като го гледах направо ме хвана я, че съм си взела iPhone. И в момента, просто защото, нали, буквално като оставихме Вики и Учо, бяхме някакви хора, ние отиваме на събитието на Huawei, ще дадем след половин час, но буквално мина час. Не, колко време мина, Нонка? 2 часа. И ние ги оставихме сами, защото им казахме, ще има за малко, но просто оставихме повече, защото евента беше супер як. Но да. Хора, сега гледахме Шазам и беше мега як филм, който... Шазам! Тихо бе. Охси. Който трябва задължително да гледате, защото е уникално як. Нали, Мони? Шазам. Нали, Учо? Шазам! Сега молята. Глупости, бе. Вики, нали, кажи, че ще вземем. Шазам! Добре, аз ще го кажа. И ще те съживя, Мони. Шазам! О, станах! След киното не ви апдейтнах, но аз се изкъпах най-накрая, че косата ми беше ужасна. Или не мега. Ги сещам ги такива сухи и обелени. Искаш си ги навлажня. Школов. Ил. Така е. Виж колко всеки гледам така. Че ще гледа нататък, като има снимай. Замислен ли? Да. Пенсив. Знаеш, кейф ме как отварям аз да снимаме влог и буквално някакво си говорим на камерата. Да, човек. И почваме да се гледаме. Та хора, гордо това беше за днес. Няма реално какво ще се покажа. Аз като казах се... като казах, аз се къпах. Къпа ли си? Да. Утре ще снимаме 2 клипчета, включително едно с Мъци. Така че утре и Мъци ще е във влога.
Какво правиш? Къде си така, само очите ми се виждат. На кой? Само очите ми така се виждат. Защо? И така да е, защото сме професионалисти. Да, това е гордо. От днес. Да, приятели, това беше от днес. Чакай, че гледам тука. И аз. Защо? Не пива. Извинете. Трябва да гледаме тук в тази точка. Да. И пак продължаваме да гледаме страни. Който ме помня, аз съм свършила клипа, трябва да му сложа кавър коректа. Защото за утре. И там днес нямаш. Аз ще го направя утре. Така ли? Ми да. Хубаво, хора. Бай. Хубаво, хора. Чао от нас. Они, и така ще легат Хитлер. Айде, стварай. Чао, хора от нас.